В една от веригите магазини в Русе литеролио се продава по 5,99. Доника забелязва, че това е поредното увеличение за последните месеци. Прекрасно! С средно 3 бутилки на месец, като използваме предвид за баница, за мекици, някои палачинка, за закуска, нали? В някои вериги магазини вече са въведени ограничения за броят на бутилките, които един клиент може да закупи. Смятам, че ще стане 60 лева с тази война. Младите да му мислят. По данни на Земеделското министерство, само за миналата седмица цената на олиото се е вдигнала между 0,8% и 8,5%. Разликата между цените на едро и на дребно на олиото е средно 0,61 лева за литър за големите супермаркети и 0,68 лева за литър за по-малките магазини. Управителите на магазини казват, че количествата олио по складовете намаляват. Вечерта бяха опашките за гориво, на следващия ден олията казаха, че се вдигат. Ние започнахме да търсим по складовите. И така с хора, с които сме работили дълги години, просто помолих да ни оставят там 5-6 дека на цена, на която, нали, да не е така драстично да се вдига. Защото вие знаете, че това са стоки, които определят един магазин. Олио, брашно, захар, ориз. Това са стоки от първа необходимост. Русия и Украйна са най-големите производители и износители на слънчоглед. Затова военният конфликт между тях се отразява на пазара в цял свят. В последните няколко дни цената на тон слънчоглед, предлагана от рафинери, достигна 1500 лева, но голямата част от зърнопроизводителите не са склонни да продават. Цената върви изключително нагоре. Миналата година цената на слънчоглед от осеме стартира на 800 лева. Тоест и там има изключително висока инфлация, поради проста причина, че износителя го няма на пазара. В този смисъл това автоматично ще рефлектира и върху цената на оливата. Те се вдигнаха и на международните борси. Според председателя на зърнопроизводителите, за поскъпването на олиото отражение дават и по-скъпите режийни разходи.